Здравейте, хора! Чакайте. Оп! Тук ще играем на една игра, която аз много съм добър. О, спанкил. Да. Какво е това лице, брат? Ще играем, да. Ще се бием тук срещу... Тук е едно в едно. Я? О, това пак същата жена. Тя пак иска... Оп! Спам? Спам джуп? Брат, тя как бега, брат? Да, падай на земята. Стой си там. Шегувам се. Оп! Пак ли бе? Та се играе много лесно, като си трайхардър на телефон. Тук ли е? Че тя да не се лепнала? Не, тя още е тук. Тя май ще иска, тя май юзернейма иска, тя май иска 66 кила в тази игра. Не знам защо се казва Пли 66. Това май е нов акаунт, не знам. Как ме чакаш, жено гадно. Тя тук ли ще се върне? Я да видя. Не, мисля, че знам къде е, мисля, че е тук долу. Неп, не е тук долу. Тя да не се лефне. Май няма да се лефне скоро време. Мали, как се хилят тия хора, брат? Идвам, жено. Аре да видиш. Аз наистина се опитва. Но тя се едно прави шпагат. Така ли искаш смолка, кит? Искаш смолка ли? Сега ще види тя. Сега ще види тя. Като знае да е много така дразнеща. Сега ще види тя. Сега ще види тя. На нов акаунт. Люби. Айде да види. Ту, няма да го правиш на мене. Сега, мила. Айде да видиш как ще ти е. Взе чивка така мръсна. Само знае да се заяждат. Тия хора много знаят да правят такова нещо. Което е малко... Такова е неприятно. Да. Добре. Бет. Пускам Tryhard Mode. Пускам God Mode. И ще й дам смолка. Сега ще й дам смолка. Види тя какво ще... Аре бе, къде си Кидо? Кидо, 6 години. Къде си? Аре. Ела бе, излез бе. Стрелите да се биеш бе. Аре. О, тя използва моето оръжие. О, копирач. Чете, ще я срещна там. Как е тук вече? Аре, пудете яд. Ако се месиш с мене, се месиш с ножовете. О, брат, таз ме уби. Аре, сега ще видите как ще й дам смока. Come here to get the smoke, kid. I'll give you the smoke. Брат, как? Таз ползва хитбокс. Смисъл, what? Тя ползва... Аре, изи. Ще пиша изи. Пиша на грешен език. Аре, изи. Изи, кидо.
Аре, рейдж куитни. Искаш пак ли? Аре бе. С мен ли ще се месиш, бе? Ти се месиш с грешния човек? Ти сега да видиш какъв смок ще ти дам. Тебе. Никакъв живот нямаш. Добре, тактиката е просто трябва да shift локна, да се направя на first person, все едно както бях така. И трябва да скоча и да я ударя в гръб. Това ми е тактиката. Но тя къде е? Трябва в... Аре бе. Тя си удари меча твърде късно го удари. Или твърде рано да е. Моя грешка. Сега да видиш каква карма. Тя получи карма. What? Откъде има толкова? Къде бегаш, бе? Къде бегаш? Меси се с мен и ще се месиш с ножките. Маха. Майко мила. Как я? Брат, аз се атаковах на масата. Хора ще я изкемпя. Само когато тръгне. Аре бе. Тръгвай да ме търсиш. Изи. Това си заслужават. Заячивките, брат. Заячивките. Си мислят, че са... Много се заяждат. Тя къде е? Мора ти се... Искам тя да рейдж куитне. Брат! Тя много знае да чака. О, майко. Та се нупка. Та се на аут акаунт. Това е все едно нейния стар акаунт. Аре, Самила. Къде се криеш, бе? Таз да не... Какво се криеш, бе? Ту! Те ядте, че те плювнах. Амха. Това си заслужи. Еса. Еса, като се смени. С мен се месиш? What the hell? Воу, тази има... Воу, тази има... Май има бот, такова... Аре, бе. Ще спам джумпа за живот? Спам джумпене за живот? Брат, завинаги ще го правя това. Няма да спра. Тя ако не спре да бега... Аре, изи. Не се да видиш. Какво те е яд? Аз отвръщам на хората, деца само са ме буливали. Не съм казвал на никой, но са ме буливали доста хора. Не се шегувам. Дразнили са ми. Не. И нищо не съм ми направил, но те много се заяждаха. И затова отвръщам на Roblox плеерите. Ако направиш нещо на мене, ти го отвръщам. Просто. О, какво е това отвънка? Добре, да продължим да се съсредоточим. Че тя може да ни... Тя е P66. Тя ме кемпи. Извинете, че искаш тях. Просто много не искам да й давам нито един кил повече. Таз... Б66. Аре, какво ме чакаш, бе? Заетивко мръсна.
Ето, казах ви. Давам ми смолка и ще ви накарам да рейдж квитнат. О! Вау! Това малко са хакове. Аре са, скачам на тебе. Пуда те яд. Wait. Ей, йоу! Бро, what the... Бре, ще изкачам на главата. Не знам, брат, това е малко... Това е малко... Не знам какво да го кажа. Easy. Айде сега да видиш как ще ти е. Как ще ти е да правиш... Да ми скачаш на тялото и само да... Тя ме е лепна. А, не, ето я. Айде, easy. Аре, easy. Тя сигурно е на 6 години. 7-8 максимум. Минимум. Максимум. 5 е минимум. Къде се криеш, бе? Аре, лами. Къде беш, бе? Аз какво прави? Ботка. Майко мила, не знам как не ме уби. Та се наистина е нуп. Ами... Дори не ми става лошо за нея. Май ще рейдж куитне. Той ще се предаде и ще отиде в друг матч. Защото аз много я дразня. Май се крие. Да, тя май се крие. Вау, много знаеш да се криеш. Трябва да зумвам, защото може да ме изкемпи. Може да ме изчака и да ме убие от нищото. Къде си бе, жена? Да, тя твърде... Сега ще види, да. Айде, добре, това беше лесно. Да, това беше лесно. Аз трябваше да я убия в гръб, как тя не умря? What? Тя се хакерка, май, не знам, няма да видя. Сега ще види. Аре, бе. Къде ходиш, бе? Къде ходиш? За чивко мръсна. Брата смисъл, скоро се предам от тая. Тя знае, че е кемп. С това мисля, че ще направя една тактика. Тя се бот. Тя се нуп. Тази май е нов. Не е нова, но това е май от акаунта. Тя сигурно играе на мобайл. О, спам джампър. Тя знае, че съм тука.
Какво седиш там, бе? Какво седиш там, бе? Безплатен кил. Май пуска Tryhard Mode. Брат, аз я чакам от 2 часа да пусне този Tryhard Mode. Знаеш какво, брат? Аз понеже е ботка, аз ще трябва да завърша видеото тука. И да. Чуйте, ще я убия още един път да види как ще я... What? Как? Еса, ще види тая. Аре бе, лабе. Страх ли те? О, добре. Бет, кидо. Кемпиш? Аре, изи. Ами, добре, аз се левкам, защото вече се... Да, не мога. И да. Добре, хора. Чао и до утре.